За всички хейтери, двуличници, не могат да напонасят, само могат да говорят зад гърба ни. Кой ще им кажем на хората? Много ни им мразят, но не могат да ни го кажат на лицето. И не могат да не понасят. Който не може да ме понася, нека да вземе да се изнася. Тихо, не дигай аларми, да не викам дурито брат ми, че ще викаш пожарни. Аз съм дурето от казалник, който говори зад гърба ми да си мисли. Когато не мислиш, когато ще дойда, тогава ще съм там и ще ви сроша. Слушайте добре, какво ви казва той, това е важно. Ако има нещо, ми звъннете, да си дам ли номера да се чуеме. Ако ви е страх, ми пишете. Bizi ne kadar çekemeyenip ne varsa gelsin başka bir şey çeksin. Anlayanana da fazla uzatmaya gerek yok. Çünkü düşmanlar çok. Düşman dediklerimiz dost oldu. Dost dediklerimizse düşman. Bu hayat böyle. 2026'da rap geliyor Dure ile Reçko'dan. Sadece dinleyin, anlamlı sözler söylüyoruz size. Öyle böyle değil. Kafalar Leyla saat 3.30. Kime gelirse olsun 3.30. Tamam hadi gidiyorum sen. Който не може да не понася, нека да се изнася. Davada kebap, Reçko'yla Dure, çekemen olsun önümüzde kebap. Влизам в мазята, надува ми се пак главата от жената и тревата. Рус брат, подай дъската, идва думата, ще правиме салата. Masa üstünde beleşka, Reçko'yla Dure'de rap yaparken yok greşka. Adamın gibi ikincisi yok. Bizi çekemeyenler mezarı bol, toprak olsa ben getireceğim. Yo. Bu da bizden. Дуре Reçko'dan. Зад гърба ни. Кой ще им кажем на хората? Много ни им мразят, но не могат да ни го кажат на лицето. И не могат да не понасят. Който не може да ме понася, нека да вземе да се изнася. Тихо, не дигай аларми, да не викам дурито брат ми, че ще викаш пожарни. Аз съм дурето от казалник, който говори зад гърба ми да си мисли. Когато не мислиш, когато ще дойда, тогава ще съм там и ще ви сроша. Слушайте добре, какво ви казва той, това е важно.